Гледай ги, Рабаджи. Само магар тъги слоп. Пуши го на камера, бе. Сега малко ти се върне само, пак ще го снимеш, да видиш. Оп, гледай сега. Взел? Снимай го. Браво, Марко. Е, тега магарето да бъдеш до. Пусни, Жора, пусни един клип, после един клип. Ти го не ми казвай, бе, Туджима, разпознава, че съм аз, бе. Стимам го. Работа, Жора. А? Ти е работа. Оп. Само обекта. Ма яде, бе. Яде го, бе, те стават за ядени само те, бе. Те е така трябва да ги зуб. Не. Да. Че, мости? Я много смак там. Не. Хъртия. И не знам и аз, аз като видях как го биш отгоре, викам вече. Целого. Качи го, иди до 5 минути ще го качи. Качи го, че? Слъжва. Че, не сам. Че, ще ги целопим праска, да. Улиза го, улиза го, като... Физици му дара. Гуле десно. Сега чуят къде...